Здравейте! Вие гледате Cold Fashion TV, аз съм Сузан Джамил Ахмед и днес ще видите едно от най-бляскавите събития на годината в град Шумен, а именно Мис Шумен 2022. До мен стои организаторът на едно от най-бляскавите събития за град Шумен, Мис Шумен 2022, господин Сабин Асенов. Господин Асенов, добър вечер, много се радвам, че съм тук. Може ли да ми кажете как се чувствате тази вечер? Чувствам се прекрасно, щастлив съм, че тази година успяхме да реализираме най-после конкурса. Знаете, че миналата година не успяхме заради пандемията, но тази година съм щастлив, че е факт конкурса. И мисля, че отново ще се представим по един професионален и бляскав начин. Може ли да ми разкажете малко повече за това как протече организацията на конкурса и подготовката на самите участнички? Искам да споделя, че тази година, между другото, доста отрицателно време успяхме да организираме конкурса в рамките на 3 седмици. Щастлив съм и бих искал да благодаря на всички мои колеги, с които работя в град Шумен, и партньори. Щастлив съм, че толкова добре се стиковаха нещата вече в град Шумен, че само дето се вика с едно телефонно обаждане, вече всичко е организирано и готово. Така че успяхме за 3 седмици да го организираме. Надявам се, че ще бъде един така още по-на високо ниво конкурс. А може ли да споделите как малко повече информация за самите участнички от конкурса? Ами да, разбира се. Хубавото и лошото от, знаете, че миналата година Мис България е шуменката Сара Младенова. Така че дигнахме много високо летвата и тази година си мисля, че момичетата така бяха малко не толкова смели да дойдат и да се запишат, защото имаме Мис България и те може би се чудят дали те са бъдещите победителки на този престижен конкурс. Малко по-малко участнички са тази година, 9 на брой са, избрани чрез предварителен кастинг, който организирахме. Като цяло се радвам, че имаме пак достойни така момичета, които биха представили по един блестящ начин градът ни на националния финал Мис България. А според вас какви качества трябва да притежава една Мис Шумен и за в бъдеще Мис България, разбира се? Ами естествено, ние винаги сме държали на естествената красота. Знаете, Мис България си е, Сара Младенова си е, притежава изключително естествена красота. Да бъде висока, красива, разбира се, и за мен като хореограф държа много да има много добро сценично поведение. Много благодарим на господин Сабин Асенов. Изключително се радваме, че сме гости на това събитие. Благодаря и аз на вас, Cold Fashion TV, за това, че за поредна година сте наши медийни партньори.
Hit на Freebie. Шумен на Мис България 2022.